пуснем компютър вътре. Утре ке видите, утре скрина камера. Не съм видели. Как гледате, не съм видели. Чети и горди и паном на това. Може изграл ги видите ягода е. Тато! Тато, дай е такова. Ама не е такова държавна. Добре беше, Марко. Уеднофило първата дава. Ако може някой да изпуща рака да ми отдигне. Така ли се организира, бе? Какво викам на госта? Как стана Спайдърман? Машната пая, че Спайдърман.